запознах при много специални обстоятелства. Отидох да уча Винчун при него и ме плени с това, че има специфично чувство за хумор. Показа ми много важни неща за общуване с моето тяло в основата на здравия дух. Благодаря, че си гост. Слизам от стена. За това представяне, включително съм радостен да видя толкова хора на едно място, които са свързани с една важна нишка. Идеята да намерим начин да общуваме. И затова приех тази покана, защото общуването наистина е фактор, от който зависи всичко около нас. Първо, ние трябва да се научим да общуваме с себе си, да общуваме с другите, както казахме след това да общуваме с социалната среда, с парите и с всичко останало. Аз ще захвана темата от малко по-видимия физическия свят. Как да общуваме със себе си. Тъй като аз се занимавам последните, може би, 30-35 години с бойно изкуство. В последните години преподавам основно китайски бойно изкуство, тайчи, винчун. Там започнах да търся тази връзка между всичките нива, между тялото, между съзнанието и между енергията. Как тези неща са свързани много важни връзки. И затова започнах да преподавам. Защото за мен споделянето на тази информация, на тази енергия, която идва, е много важно. Защото първо работиш със себе си, но когато откриеш нещо важно и почваш да го споделяш, то започва да идва още повече енергия, започва да идва повече информация, започва да идва повече невероятни връзки, които си казваш, леле как това някакси не се може да обеща. И когато и учениците започват да задават въпроси, някой път ти нямаш отговор. Почваш да търсиш, почваш да намираш и излизат още нови невероятни взаимовръзки. Това ме накара и да почна да пътувам. Не само в България в началото, но и извън България. Да стигна даже до Китай. То не веднъж. Аз съм ходил повече от 10 пъти в Китай и даже преди няколко месеца се върнах от Шаолин, което е една невероятна сбъдната мечта, защото когато бяхме малки, това си говорихме с него вчера, гледахме филма Шаолин. По името Удан, Манастир Шаолин, израснали сме с тези неща и всъщност ми си казали, леле, Шаолин, давай ни неща, страхотни се случват в Китай. Аз успях да ги видя, да бъда там и на последното събитие в Южния Шаолин бяхме с 6 човека делегация, 5 мои ученици, които участваха на състезание в Манастира Шаолин, даже имаме медали от там, което за мен е голяма гордост, защото ние сме една малка страна в сравнение с целия свят, най-вече с Китай. Отиваш в Китай, бяхме в един малък град, който беше 1,5 милиона, който смяташе за предградие. Обаче виждаш една култура, която е запазила в себе си точно тази връзка на общуване. Дата е така, отпред е така. Накъде върви енергията, вижте ли? Върви обратно. Де факто върви е така енергията, вижте ли? Това напред, това назад. А всъщност обратно. А ако псуаса е силен, той отвътре ще направи него обратен и истински, т.е. енергията върви отзад нагоре и отпред надолу. Нашата грешна позиция и незнанието води до нещо такова драматично. Енергията върви неправилно. Ако ние решим, че сме и енергия, не само тук, физически свят, пари, работи, нали? Напротив, вижте, НЛП какво е? Нервно-лингвистично програмиране. Не. Тоест, отвътре програмираш нещата. Не е важно какъв компютър имаш, важно е каква операционна система се сложи. Нали така? Взимат си най-новия компютър и слагат Windows 9.5. Добре дошли в миналото. Какво правим? Не може да си пусне един филм вече. Даже не мога да влезете в YouTube. Той казва, сори, нищо, но не си купих компютър. Да, ама операционната система е зле. Тоест, енергията и съзнанието, няма защо да го доказваме, могат да водят енергията на физическото тяло навсякъде. Стига да поискат. Ето, хората отиват по НАТО, отиват на Марс, отиват. Всеки доказва тези големи визионери, че ето тук е обаче. Трябва да има енергия. Дали са пари, дали ще физическа енергия, дали ще интелектуална енергия, трябва да енергията. Тялото е счупено, то няма нужната енергия, не само да
работи, но и да се възстановява. Ние сме батерии, ние сме плюс и минус. Тоест има връзка горе, има връзка долу. Затова една от идеите на китайците, те са ги запазили много красиво и просто нещата, аз това ги цитирам, но пак търся и нямам. Търся тук какво има в Европа и там какво има. Връзки. Защото тогава светът е бил един. Те са имали тази път на Куприната е бил не само стоки, а имал идеи, имал философия. Думата, например, праскоба Конфуций е всъщност латинизираното име на Концзъ. Защото той не се казва Конфуций, това е латинизирано. Те са знали кой е Конфуций, защото са превеждали разни неща и са мъкнали книги и философии. Както и тогава са сложили християнството като идеи, даже има християнски общности на изток, колкото и странно да е. Така че тези идеи са били едно. Връщам се към идеята. Трябва да намерим тази връзка между горе и долу, да осъществим отново връзката между мисълта, която е към небето и нагоре, какъвто и да е сорса, както и да го наричаме, и земята, където ни дава връзка. Тоест ние сме една струна. Връщам се към това, което казах, китайците имат една много интересна книга, която отново може да си запишете, ако искате, тя се нарича И Дзин. И Дзин. Книга на промените. Смята се, че тази книга е написана от някакъв митичен император Фуси, който е измислил и дзин, и медицината, и акупунктурата, и ерудитите. Важното е, че вътре има едни идеи за така наречените триграми. Тоест, триграмата са три чертички. Тя се състои, всъщност, в основата си на две неща. Права черта, прекъсната черта. И я. Това е плюс, това е 0 и единица. Чиста математика. Чиста компютърна процедурата. Вижте ли, отидете леко напред, леко назад с гръбнака, веднага ще разберете къде е центъра. По-бавно, по-леко. Точно така. Бяхте веднага гръбнак си намерите къде има центъра. Той е като магнит. Но ако има облегалка, това му е центъра. И при мен идват хора, викат, научи ме. И викам, добре, а ти си приел формата на стола. Ако си смениш стола, ще дойде с друг проблем. Как да те науча сега? Или той ще фира така. И аз така, виждам веднага дали си сляп план или с десен план. Идваш при мене и ще стари. И той става така, как да си? Сега да научи ме. При мен, нали, аз много често казвам, че идват хора, все едно казваш на някой, научи ме да шофирам много добре. Обаче идва с кола с една спукана гума, т.е. едната му е крива, другата въобще няма, с криво шаси, не работиш волан, който не знаеш къде да казва, научи ме сега да шофирам добре. И аз съм често казвам, аз тази кола, като гледам, не знам как се прибираш. Имаше един приятел, да вика, не ще блокира, не вика волана, наляво не завива, надясно завива, няма време да го правя. И вика, съм си намерил един маршрут, вика, с 10 завой и се прибирам до къщи. Ще представяте ли си ситуацията? Ако нещо стане, тя 10 завой не мога да вземе, има някакъв кофър или какво. Ще седи там, ще седи там. В същата ситуация има идват и кажа, добър ден, аз така да... Така че, ето, заставаме. Вижте, първо правилно. Видяхте как гръбнака застава. Вижте, аудиторията как се промени. Сега е за снимка. Аудиторията изглежда перфектно. Личи прямо. Сега, хоп, вижте какво стана. Съзнанието почва, вижте какво, влиза кръв. Защото гръбнака сте изправени. Сега, как да поддържаме обаче изправен гръбнак? Ето тук е ключа към бараката, както казвам. Ключа към бараката е много важно. Ние поддържаме гръбнака, вижте, с кръста. И това ни боли. Обаче, нека да разгледаме отново нещата в квадрат. Имам задна стена, предна стена, лява и дясна. Верга. Ние коя стена натоварваме само задната, а предната го прави тук. Не е проблема в корема, проблема е в псоаса. Той е псоаса отвътре. Значи, искам да си представите нещо, ето където са тазобедрените стави, е така леко да дръпнете навътре и да протегнете нагоре. Много леко, не с мускул. Много леко навътре, много леко нагоре. И центъра много леко напред. Сега, виждате ли как тялото застана
има основа. И тя е отпред и отзад. Може леко да се хипнете тук отстрани. Това е отстрани мени мускули. Вижте ли? Така. Те веднага ще ви дадат ляво и дясно. И вече имаме отпред и отзад, ляво и дясно. Видяхте ли как стои тялото? Ай сега да го направим пак грешно, отпуснете корема. Следете какво стана. Виждате ли? Няма никой. Нагоре. Това е асценсьора. Това е енергията. Вижте какво правите? Да! Ай сега отново. Видяхте ли как да възстановим нещата? Сега, това изисква усилие. Постоянно, ежедневно, осъзнато. Няма такова. Има такова. Видяхте ли? Веднага се промениха нещата. Сега, понеже всичко е по три в този свят, стойте си така да говоря, така, хем да го усетим. Всичко е по три. Не случайно. Ето вижте, имате три стадии. Една, две, три. Една, две, три. Една, две, три стадии. Всичко е по три. Там тези неща с църквата деца, нали, три единството, пак са три. Всичко е по три. Триграмите пак са три. Само, че лошото, че ние за какво говорим? За две. Добро и лошо. Ляво, дясно. А центъра къде е? Какво ли брои? Как броиш 0 е единица или минус, като нямаш 0? Нулата няма ли броиш за център? Тоест, има смисъл, нали така? Така че, имаме три дантиен, наричат, може това също да си го потърсите, три дантиен. Тези три дантиена са вътре в нашето тяло. Те са три енергийни центъра. Долу може да си го пипнете сега. Тук и ето до тук отзад. Тоест, малко под пъпа, малко е тук отзад. Той като една линия и е тук отстрани. Той може да бъде голям, може да бъде малък, може да бъде още по-малък. Тоест той има три като обвивки. Вторият дантиен е тук, където е сърцето. И сега вижте, ако щупа е тук, така, назад е едното щупване, а другото щупване е напред. Нали? Защото като кажеш някой изправи си, той прави това. От това състояние какво прави? Изправете се. Аз науча се базикам на ситуацията, нали, ето това за жените изправим. Защото показва това, което трябва. Виж как не се вижда. А мъжът показва точно обратно. Както и да е. И двете се вижда. Що няма? Среда. Значи, тази енергия трябва да бъде среда. Така. Тогава, ето този дантиен е сложен ето. Значи, ето, другата грешка е това. Вижте ли, ниско самочувствие си. Ето, така е. Много съм добре. Тук знаете. Ще ви вземе ли работа? Не знам. Да ви плащаме, съм това. Не знам. Вижте ли? Няма и са друг. Ще називате или не? Или си хора? Защото ще назема. Значи, ето пак too much, too less. Middle, по средата. Значи, ето този среда, трябва да се свържи с тази среда. Ето и. Сега главата. Ето отново вижте сега. Кой е наред тук? Има добър ден. Изтъчава. Дървей. И добър ден. Аудитория. Добър ден на публиката. Не е добре. Имаме примери за такива неща, не? Така че, вижте го средата, къде е ухото, врата, ъгъла на бърдичката, вижте, трябва да сочи надолу, очите да сочат ето така. Ето ги го ъгъл. Не това, когато чинето е равно, това е, ако вижте да е падно, то е ето. И ето ги тези три центъра. Този, този и този. Те са равни. Те са заедно. Видяхте ли? Това трябва да поддържаме. Тогава енергията сама започва да тръгва. Тоест вие осъществявате съда. Съда е равен. Сега ще направим някакво енергия. Интересно ли е? Да се работи вътре в тази свързаност, да съм потегнат нагоре,
напред, назад, ляво, дясно, да има корен. Да може корена да създаде енергия, тласа да се завърти, да даде енергия. Да направя движение, да отида напред. Дълго време ми отне да разбера, защо си е плавни движения. Не е просто да се плават, да усещате, да разберете тези неща, за да може да даде връзка. В Wing Chun и в самоотбраната и в нещата, които също правят, е точно това. Ти да имаш усещането и енергията да го поставиш.